60 милиона лева са инвестирани само на летището в Граф Игнатиево, а над 10 милиона лева за удължаване на пистата на летището в Безмер. Това бе обявено по време на парламентарен дебат за ползата от българо-американските съвместни военни съоръжения. От Атака се възползваха от деня на опозицията, за да поискат денонсиране на споразумението с Съединените щати. При провеждане на съвместни българо-американски подготовки и учения на територията на Република България и в тренировъчните центрове в Германия, от американска страна са вложени средства в българската икономика в размер над 25 милиона щатски долара. За 2015-та средствата, планирани за проекти от пакета за хуманитарна помощ и реконструкция, са на стойност 1 750 000 щатски долара. С споразумението се урежда цялата рамка на засилено партньорство и сътрудничество в областта на сигурността и отбраната между Република България и Съединените американски щати. Че съвместните съоръжения са такива по смисъла на водената съвместна подготовка между подразделения на българската армия и силите на Съединените американски щати. Взаимното им ползване за ограничен период от време, за съвместни учения, подготовки и други активности не променя, подчертавам, статутът на български бази под българско командване и под български флаг. Валентин Радев обясни, че съвместните съоръжения не са чужди бази. Не може то да е охранявано от въоръжените сили и да е чужда база. Представите ли си американска база в Гърция, в Турция, в Германия, за които ще стане дума, които се охраняват се под командване на местните войски? Тогава е база. Тук няма такова нещо. Радев допълни, че полигонът в Ново село е сред най-съвременните съоръжения в Европа, а именно благодарение на тренировките там, български военни не са дали жертви в Афганистан. Самите военни учения са финансирани от Съединените щати. Защо, примерно, преди 6 месеца вие с вашия пръст, както поддържахте правителството на Орешарски, не направихте това и не поискахте да бъде денонсирано и щяха може би да гласуват за вас. А днес това няма да се случи. Аз ли къде бях? 2006 година бях в Южния парк и ме гонеха като терорист 3000 полицаи заедно с моите колеги от Атака. Времето за гласуване не стигна, но в комисиите по външна политика и по отбрана предложението на Атака за денонсиране на споразумението с Съединените щати за съвместните военни съоръжения бе отхвърлено с огромно мнозинство.